Здравейте, драги приятели! Аз съм Калоян Гичев. Вие сте с предаването Доброхран за здравословни рецепти. Ще ви представя рецепта за базова туршия от карфиол. Разбира се, вие може да добавите моркови, зеле, карфиол, домат, краставица, защото тази рецепта лятно време може да бъде използвана и за краставици. Така че вие решавате, аз сега ще ви я покажа само с карфиол. Какво ни е необходимо? Карфиол, вода и сол. Солта е за един такъв, този почти 3 литров буркан, 2700. Слагам една супена лъжица, препълнена сол, с връх. И това е. Започваме с подреждането на карфиола. Първо го нарязваме и започваме да го слагаме в буркана. Буркана е почти пълен и сега отгоре ще сложа по-големи парчета карфиол и така ще ги заклиня, че никой да не изплува отгоре. Това е важно, като правим туршия, всичко да е под водата. Ето, слагаме и това парче. Имайте предвид, че утре, след един ден, може да се е поразхлабило малко, да е слегнал карфиола, тогава има нужда от допълнително вода или допълнително карфиол. Ето, буркана е пълен. Сега, това, което следва е, слагам малко вода на дъното и това го правя просто за да освободя малко място в този буркан и сипвам солта. Разбърквам солта да се разтвори плътно и добре. Разбърквам. Ето, цялата сол се разтвори. Сега заливам базовата туршия и отивам за още вода да напълня догоре буркана. Догоре ще оставя един пръст, защото може при ферментацията леко да прелее. Затова все пак ще го сложа и в тавичка буркана. Връщам се. Буркана е напълнен с вода. Карфиола е залят догоре. Оставил съм малко разстояние, за да може да не прелее, но за всеки случай все пак съм сложил чиния. Оставям го ето така покрит, но не затворен, за да ускоря процеса. След 2-3 дни ще направя ето така, ще го разбъркам, малко както преточването на киселото зеле. Така ще правя от време на време, когато се сетя и зависимост от околната температура, след няколко дни туршийката ще е готова. Тогава ще се върна да ви покажа резултата. Здравейте! След близо седмица продължаваме с рецептата за туршия. И ето, резултата вече е готов. Буркана е пред нас. За да стане тази туршия, след като я приготвихме, я държах така открехнат на капачката, от време на време го разбърквах. И това е. Трябваха няколко дни, беше топло времето и стана бързо. И сега да опитаме резултата. Карфиола е станал. Усеща се по това, че вече е малко по-мек. И нашата туршийка е готова. Тази рецепта беше само за базова. Може да си сложите чушка, зелен домат, копър, листа от смокиня, целина, хрян, и различни неща, така ще стане още по-ароматна и богата. Всичко най-добро, до нови срещи!